Давай, мило, снимам. А това го пускаш като дърпаш. Това го пускаш да му е тя, това го пускаш като дърпаш. Пускаш, пусни го това и дърпаш. Дърпай. Навивай. Дърпай. Точно така. Малко по-спокойно и малко по-бавно. Браво. Добре, варя кепа. Добре, ти си с кепа, давай. Не! Дай на мене, дай, вече не можеш. Ти извада рибата. Добре, аз ще я кепна, докарай до тук. Чакай. Чакай малко. Дай си ми. Чакай малко, бе. Къде? Стой, не мърдай ти, бе. Дай си ми рибата. Докарай я насам. Пусни това. Не, това го пускаш. Докарай. Готово. Ето, дръж. Сега, трябва ми оно легло да го намокаш. Бързо. Пусни го във водата. Така. И сега го качи горе на гумите. Аз сега покарам рибата. Готово. Снимаш нещо? Леле. Какво е това? Сетра. Ние такава ли искахме? О, дюбобо! Здравей! Хубаво ли? Леле, извинявай, че те дърпах. Бля! Стой, стой! Сега си тръгваш. Тя прилича на акула. Няма. Ох! Ох! Има мустаци! Айде, пращай я. Чао!